най-сетне можем да започнем с момента, където всичко отиде по дяволите. Виж, много редки случаи, когато травмата е дълбока, започваш да живееш в миналото с хора, които вече не са сред нас. Значи си виновен. Стой! Забавата сега започва. Къде ще бягаш? Здравей! Здравей! Благодаря, че се отзова толкова бързо. Няма проблем. Какво стана? Става дума за един от по-тежките ти пациенти. Да, като всички във всеки вторник. Да. Добре, извинявай, се уточня. Става дума за момчето, което виждаше умрелия си брат. Така, сещам се. Добро момче, да. Да, имаме нов проблем. Какъв? По-сериозен. По-сериозно. Да, не мога да го намеря от ден и половина. Не мога да се свържа с него и не знам къде да го търся. Да, това би изключвало варианта да се запише час, нали? Да. Добре, имаш ли някаква идея къде може да бъде? Къде го видя последно? Това е, че не знам откъде да започна да търся. Най-вероятно началото, откъдето е започнало всичко. Аз съм много тъпа, бе! Да, благодаря ти! Чао! Тръгвам! Аз за това ли дойдох? И най-сетне! Финала! Всички чакат грандиозния завършек на тази история. Не искаш да разбереш истината, защото истината натъжава сърцето и поудява ума. Но почнеш ли да погребваш тайните? Рано или късно гробището се препълва. Евгений, готов си. Дани. Твоя приятел Дани е плод на твоето въображение. Знаем! Ужасно е. Евгений! Почивката. Танците. Усмивките. Комфорта в ума ти. Но проблема е, че този комфорт се превръща в затвор. Затвор с доживотна присъда. Живот, който раздясва със скоростта на куршум. Дани! На този път не си виновен ти. Виновникът е бивш пазител на реда, чиято душа отдавна е изгубила своята тишина. Нощта го заварва на ръба между миналото и безумството, а в очите му изкрица хаос. С трепереща ръка взема детето си. Последния си спомен за невинност и поема към хоризонта, където сенките нямат имена. Бягство му не е просто бягство. То е отчаян опит да изтрие греховете си. Да се изгуби в далечината, където дори и съвестта му няма да го намери. Защо? Извинявам се много. Пустете на хора просто. С духа му лапи. Чакай.
Да не си мръднала. Всичко готово ли е? Супер. Всичко наред, моите очи. Ще избягаме в чужбина. Никой няма да намери там. Не искам далеч от вкъщи. Това не се коментира. Каквото кажа аз, такова става. Никога! Спокойно, моите очи. Там ще живеем по-добре. Не прави глупости. Няма да дойда с тебе. Моля ти се. Моля ти се, ела с мен. Моля ти се. И така куршума излетя без колебание, без вина, без съмнение. Но в хаоса на секундите той намери погрешния човек. Човек, който не бе част от тази история. Човек, който просто се оказа там, където не трябваше. Но ти това го знаеш, Евгений. Видя го по новините. Но при мисълта, че трябва да погребваш втори близък, умът ти изкопа друга пътека. За новата си пиеса. Как ли ще се казва? Драма! Не, заето е. Сещам се. Огледало на душата. Честно, брат, много си луд. Ако бях на твое място, ще да направя филм. Или сериал. Но нека да обобщим. Брат ти мъртъв. Най-добрият ти приятел мъртъв. Семейството ти те ненавижда. Единственият човек, който му пукаше за тебе, го прокуди. Ти, Евгений, ти си сам! Опитах се да ти помогна. Се опитах. Колкото и да се катериш, не можеш да изпякаш от пропастта, която си създаде. Но аз поемам контрола сега. Аз! Не можеш да се справиш. Не можеш. Видяхте. Опита се. Но не успя. С това аз. Аз съм наред. Това вече не го очаквах. Милата Мира, не можеш да го спасиш. Не можеш. Не можеш! Не! Евгений!
Евгений! Ти можеш! Можеш! Щом си го създал, можеш и да го убиеш! Знаех си, че и този момент ще дойде. Но е време да продължиш. Бога! Знаеш, че каквото и да стане, аз съм с теб. Всички ви обичам. Теб, Мира, Ани. Всички. Няма да забравях всичките ни усмивки, радости, които споделихме. Станаха там. Никога няма да ви забравя. Знам, че и ти няма да ме забравиш. Последни думи. Кажи нещо. Нещо. Евгений. Тук съм. Всичко ще е наред. Хайде да стане. Оф. Браво. Къде отиваме? На пейката, че е по-за финал. Огледало на душата е безмълвният свидетел на нашите сенки и светлини. То отразява не само лицата ни, но и бурите, които крие сърцето. Един ден се виждаме сияйни, но друг ден разпилени, защото в отражението се преплитат минало, настояще и неразгаданото бъдеще. Виждаме съвършенството си и белезите от раните, които носим. Но някога ще се изправим пред огледалото, което няма да ни съди, няма да променя, само ще прошепне: ти си достатъчен.